Хайде. Гледай сам и пей. Хайде. Пехвала от вечер, пехвала от сутрин. Пехвала за Господа. Браво! Кое ти хареса най-много на детския лагер? Мен хареса боя с балони и батута. Добре, играм. Спорта. Спорта, чудесно! Поръчки, храната и спорта. И всичко, така ли? Да. Браво! Всичко. Всичко ли? Да. Добре, браво! Да копаеш? Браво! Уроците. Да учиме за Бог, така ли? Всеки ден да го най-различни неща. Ходите и ръчина. Кое? Джаги. Кое ти хареса най-много на детския лагер? Закуската. Закуската? Никола, на теб какво ти хареса най-много на детския лагер? Любите по интереси. Ръчният труд. Ръчният труд. Да скачам по батута и да играем на спорт. Кажи, кое ти хареса най-много детския лагер? Батута, не походите. Походите. Значи на първо място е походи, на второ е? Няма първо второ. Най-много ти хареса походите. Природата, дивото живеемо. Дивото живее, окей, добре. Батута. Игрите, гимнастиката, храната, децата. Всичко, добре. Батута. Бетхаус. Балкан, чудесно. Всички сме заедно и се забавляваме и говорим за Бог. Спорта, закуската и свободата. Всичко. Всичко. Заедно църквата ще построим, надяла ще стоим. Го! Вярваш или не? Ако не станете като децата, никак няма да влезете в Божието царство. Любовето е корен на всички злини. Искам да чуя от теб за други ценности. Дякването. Един за всички за един. Заедно църквата ще построим, надяла ще стоим, ако сме един за всички за един. Един за всички за един. Момичета бъдете като на Амин, а момчетата като Бенин Амин. Винаги на Бог да служим. Амин. Амин.